Как се прави летен мишмаш. Нарязваме чушките на купчета. Ето, така, по този начин. Така. Другата половина. Може да ми е малко скучно докато режа, но ще видите колко вкусно ще стане и лесно. Така, вкарваме всичко в едно тиганче, съм се подготвил тук, любимото ми тиганче. Сега ще се нарежа и другата чушка, половината. Ето така. Така. Взимате една глава лук и също го нарязвате на купчета. Аз го правя по този начин. Го нарязвам. След това така. И го нарязвате на купчета. Също и него. Като гледате, да не се отрежете някой нокът, нещо пръще, защото аз тези работи ги правя. Малко ми се скарват, но не е проблем. Така, вкарваме и лукчето в тиганчето. Нарязваме и другата половина от лука. Още не съм се научил професионално да режа, но това да не ви прави впечатление. Важното е да го нарежем. Така. След това подготвяте си един домат. Аз имам тук едно любимо ренденце. И на ситното настъргвате домата вътре. Това е целта. Люспата да се отдели от самия домат. Ето показвам как люспата остана. И така, другата половина по същия начин. На най-ситното. Да стане нещо като сок. Така. Отиваме към котлончето. Нагласяме си го. Аз го правя на максималното. И слагаме тигана върху котлончето. Докато тези продукти в тигана, които се пържат, ще отидем да накълцаме 2-3 скелетки чесън. И така, докато тиганчето е на котлончето, ние ще нарежем 3 скелетки чесън. Така, просто за вкус. Ако някой не обича чесън, да не слага. Това е по мой избор. Видяхте как най-лесно са били чесън. Начуква се първо. Така го правят добрите готвачи. Не като мене, разбира се. Такива непрофесионалисти, но просто съм го виждал от някакъв.
Взимаме малко оливци. Аз тук скупих една играчка. Много интересна, икономична. И слагаме така леко олио. 10 на 15 пръски правя достатъчно напълно. Така леко. И сега ще сложим едно капаче отгоре, просто да се задушат нещата, продуктите. Да се задушават. Не е нужна много мазнина. И така, докато продуктите се готвят на котлона, съм взел 4 яйца и една купичка чукаме, да ги подготвим за остатъка от когато се сготви продуктите другите, да ги сложим и тях в тиганчето. Така. Разбъркваме яйцата. Яйцата и след това начупваме сирене в самата смес. Примерно около 200 грама. Начупваме го, за да придаде обем, като се храните. Не е настъргано, просто е начупено, да придаде обем, като се храните. От време на време, драги зрители, разбъркваме продуктите в тиганчето. Много е важно да се задушат първо и след това махаме капачето леко да се запържат, да направят златист цвят. Разбъркваме се сиренето с яйцата, но не много, защото казахме, че трябва да са леко да стоят начупено, самото сирене да стои начупено, за да може да го усещаме. И така, махнахме капачето от тиганчето, разбъркваме и започваме процедура пържене. Трябва да се запърже леко. Чушката и лука помекнаха и сега правим процедурата пържене. Значи това също може да се приложи и в кукър. Дойде време да сложим яйцата с сиренето. Както е казал Ути Бъчваров, бързо, лесно и вкусно.
Това е, драги зрители. Мога само да ви пожелая приятен апетит!